През 2016-та на природата отново ни напомни, че може би вървим понякога в грешния път, вървим срещу дома си, рушим ли го. Всъщност ще говорим сега с екипа, който посети място, което малцина са виждали и го показа. Едни зашеметяващи кадри на Живко Константинов и оператора Благой Момчилов. Живко, да започнем от там. Беше на място, което наричат Бялата любовница, но място, което същевременно е резервуара на 2/3 от количеството вода в тези ледове там. Освен впечатляващото усещане в личен план, затвърди ли се от теб още веднъж това усещане, че вървим, рушим дома си? Да, и доказателството са хилядите айсберги, които видяхме с Благо в морето, в океана. Всъщност глобалното затопляне със сигурност е факт, тъй като огромни късове се отделят от ледниците, влизат в морето и всъщност океана беше осеян с тях. От това по-голямо доказателство. Здраве му кажи. Искаме си, докато хората още веднъж гледат невероятните кадри, които заснехме, да поговорим за условията за работа там. Вероятно, Благо, този въпрос ти ви задавам много пъти от близки хора, но да говорим за условията за работа, за начина, по който вероятно се изисква някаква специална техника, за да заснемеш тези впечатляващи кадри. Освен това, имаше ли моменти на чувство на страх, на дискомфорт? Беше много интересно. С две думи. Техниката, подбрах техника, която да издържа на сурови условия. Влаго, прах, устойчива. Не знаех дали ще издържи, но няма да казвам марката, не бе предава. Относно условията на работа, там светлата част на деня продължава 20 часа. И ние буквално не сме спали. От светло до тъмно бяхме навън, но това светло продължаваше доста дълго време. Време, в което те брули вятър, валите сняг. Време, в което ръцете ти измръзват, но всички тези неща остават на заден план за сметка на гледките, които се откриват пред тебе.